онлайн проверка на лабораторни резултати. За да проверите резултатите от изследвания, които сте си направили в лаборатория, не е необходимо да ходите на място в лабораторията и да се редите на опашка заедно с потенциално болни хора. Когато си направите изследвания в лаборатория или болнично заведение, ще получите талон, на който е посочен уебсайта на лабораторията, вашето потребителско име и парола. Първото, което трябва да направите, е да влезете в уебсайта на лабораторията. Натиснете падащото меню в горния десен ъгъл и натиснете бутона «Резултати». След това натиснете бутона «Вход в iLab Online». Ще видите поле, в което трябва да въведете вашето потребителско име и вашата парола. След като сте въвели информацията, натиснете бутона «Вход». За да видите вашите резултати, натиснете бутона «Резултати». Готови сте! Бъдете здрави и дигитални!